за телефон 112 какво ви е казал? Без да? Съберете си една турбичка дрежки, Да. лекарствата, защото аз съм с много тежка операция, 4-та. Аз съм с карцином. Така. И съм на 80 години, дори да не ви изглеждам. Да. Но вече силите са други, не мога да се спасявам сега. Кажете какво какво са ви казали? Казаха, че ще сигнализират и ако трябва да ме евакуират, да ме вземат, има ли при кого да отида. Значи сина ми е починал, мъжа ми е починал, внучето на сина ми, детето тук в тази стая, която стегнахме. Този строеж също е в нашия парцел. Той хич не е добре, той си чупи крака преди 5-6 месеца с тежка операция на 8 места. Здравейте, здравейте! Тук при вас. Приятно. Била съм. Здравейте. Тук е жената, която бедства и дойдохме да я видим. Навсякъде тече горе от канала, отзаде и тече. Да, гледайте, и вие, и аз съм с бутуши. Аз намерих на баща ми бутушите, защото нямам бутуши. Да. И така. Това от кога е това положение тук така? И аз почти откакто се помня, винаги тече. Да. И така е. Канализация няма ли в тази улица? Може да попитате нея, не знам. Добре. Хайде да видим за какво става въпрос. Аз имам виличка, не знам. Ами, то вие как се засичаме? Вие не можете да минете. Ние не можем да минем. Снимай как. А вие как сте стигнала до там? Аз съм си вътре, не съм излизала водичка, трябваше да отида да си купя хляб, днес съм. Това от кога е това положение при вас? Това положение е винаги когато вали. Има ли канализация на тази улица? Няма нищо, ние сме на септични ями. Майко мила. Да, писала съм поне 6-7 жалби от 18-та година, ми е папката. От 2018 година. Събрахме. Мога ли да ви подаме това микрофонче, да си го закрепите, Вземете нещо, сложете на две места или купи. да вземем нещо. Чакай да измисля нещо. Снимай бе как вземам нещо. Чакай да видим как да дойдем при вас. То направо е абсурдно това положение. Майко мила. Гледай ти за какво става въпрос. Това е в град Хасково. Чакайте, сега ще ни разкажете всичко. Ама то не знам отдолу дали не трябва да има подложено. Чакай. И да хлътнем и да не хлътнем, няма проблем. Аз съм с бутуши. Ще съм напълно с бутушите. Няма нищо. Спокойно. Така. Айде, дойдохме. Майко мила. Аз съм Мария, баба Мария. Чакайте да закачим хубаво ми. Имах предвид и тъй, малко да подигнем дъното. Защото като... Няма, въобще не се притеснявайте. Идваме при вас. Не, това не е добро, защото чуп се. само подлъгва. Това е положението. Не. Не мога нищо да предложим. Така, разкажете какво се случва при вас. Това се случва, което се вижда. То е видимо. Значи, наводнението е от тук, ако погледнете, ще довидите... Чакайте, не се отдалечавайте. Разказвайте, защото операторката няма как да дойде, тя няма бутуши. Значи, при всички дъждове и най-малките, двете вади са пълни зад стената, зад оградата. Има вада, която било дере, най-напред ми бе обяснено, което да обира надпочвените води. Да. При нужда. Така. Леко се завъртете към таковата и към камерата. Разказвайте. А после казаха, че това не е дере, а го стопанисват напоителни системи. Така. От времето, когато преди 60 години това са били ниви. После те дойдоха тук и сгълбаха една друга вада. Там, където сега, накратко, имате голям проблем от какво казват институциите. Кой ще го оправи? Прехвърлят си топката. Напоителни системи да се грижи за това, общината не. Общината дава разрешение без книжа. Тук се построи нова вада, има и тук. Точно в основата на къщата. Само ми кажете за телефон 112 какво ви е казал.
Сега днеска специално момичето беше страшно ангажирано и внимателно и любезно. Да. Вика, съберете си една турбичка дрежки, Да. лекарствата, защото аз съм с много тежка операция, 4-та. Аз съм с карцином Така, и съм на 80 години, дори да не ви изглеждам, да. но вече силите са други, не мога да се спасявам сега. Кажете какво искат, какво са ви казали? Казаха, че ще сигнализират и ако трябва да ме евакуират, да ме вземат, има ли при кого да отида. Значи сина ми е починал, мъжа ми е починал, внучето на сина ми, Да. детето тук в тази стая, която стегнахме, този строеж също е в нашия Да. парцел. Той хич не е добре, той си чупи крака преди 5-6 месеца с тежка операция на 8 места. Скоро махнахме патериците. Да. Той не може, аз не искам да се отдалеча и от него, пък в крайна сметка. Да. Къде да отида в тяжест, на кого да бъда? И казаха ви да... Тя каза да имам готовност с лекарства, с дрежки и веднага да се обадя, ако видя много тежко, че е положението. Да. Ще предприемем, вика, ще решим какво ще правиме, но докато не спре дъжда, вика, явно нищо не може да се направи. Това бяха тяхните думи. И на общината на 5 съм звъняла пак. Да. На 5 беше почти същото. Не си направиха труда да дойдаха. Пети. Това е вече 2 седмици. Горе-долу. Да. Дойдаха, видяха тая вада, която върви надолу. Да. Толкова е затлачена, тя не може да се изнесе водата. Причината Община от това. Хасково. Община Хасково. Дойдаха 4 човека. Така. Да. Тук не е за ръце, тук трябва багерче. Погледнаха вадата там. Добре. Багерче. И аз чакам до ден днешен багерче. Багерчето забрави да дойде. Няма го. От община Хасково казаха за багерче и нищо не се случва. И нищо не Вие се в момента днес, в днешния ден, пак казваме дата 19 януари, 19 февруари сме в момента, да. Са ви казали и чакайте от 112 ще ви евакуираме. Ако стане по-страшно и почне водата да се качва, трябва да я следя, да не навлезе в къщи, да им звъня, те ще предприемат. Не знам какво, ще помогне. А пък вие не искате да се отдалечавате заради човека, който е с счупен крак? Той лежи там. А него ще го евакуират ли? Какво е положението? Не, него няма, защото неговата е много дигната нагоре къщичката. Това е на сина ми, бяхме започнали строежа. Да. Абсолютно всичко е законно. Книжата са тук, 14 папки с разрешително и Добре. така. Но по-важното, което е, аз при покупката на парцела, купувам парцел. Никъде няма отразени такива вади напоителни или дерета. Няма. Направо цялата вода е при вас, да. Всичко е тук при нас, не може да се отцеди, защото долу са затапили. Надолу пресно на оня парцел е била вадата. Да. Те не искат през двора им да минава вада. Да. Затапват и отклоняват. И сега тук се завърта. Всичко е при вас. Да, разбрах. Сега аз имам вариант за вас. Да. Тия тук ли ваши ли са? Това са огнеупорните. Ваши ли са? Няма значение дали са огнеупорни. На сина ми бяха. На сина ви са. Мария, ако искаш, сложи на моето дете бутушки. Аз мога да направя друго. И тук да излезем. Да, аз мога да... Чувствам виновна, вярвайте ми. Как ще се чувствате виновна за... Двете ще казвате по нещо. Сега, вие ни разкажете... Ами, сутринта ми се обади от няколко дена, знам, че има вода. Нали, само по думи не съм идвала към нашата вила. Сутринта ми звънна, каза, че има бедствено положение. Помогни ми. Знам, че внучето е от 8 места е щупено кръчето на момчето, младо момче. Сина й почина. Може би целият град го познава. Джипчето на Дамян пишеше отзаде. Беше майстор. Много хубав човек. Тя е много хубав човек, интелигентна. И мисля, че трябва някой да й помогне. Дали общината, дали доброволци, дали някой трябва да го изчисти, не зная. Но това е безобразие така да е. Ако значи от общината могат да се свържат с нас по някакъв начин, да държим в течение хората от града, какво се случва тук и какво ще се направи. Също така, ако някой доброволчески, не знам какво може да се направи.
Той Да. еднократно ще има такива доброволци. Аз имам много приятели, наистина. Да. Но това не решава проблема. Ще дойдат в момента за случая, ще помогнат. След един месец, Да. като завали пак, Вашия съсед каза, че въпросът е да се изкопае канал, да се прокарат тръби, Ама да се нека- изчисти това нещо. те, нали, Да. нали, те изкопаха този канал от тяхната ограда до улицата и отклониха реката вървеше. Да, но Направо. въпросът е, че и при вас трябва да се случи нещо подобно, Да. за да се спре това нещо. Този Перманентно да се спре проблема. канал, този канал, който е зад оградата. Така? Не може, това е квартал вече. Нека да го затворят. Да го А то вкарат си има истински канал от поливни системи, примерно. от поливни Да, От системи. някога Не, от преди години. Не, той е вада, Вада. земя. Нито е А но някой е направил или не е направена? На- От за преди мен много е години. направена. От преди много години е Да. вада, която излиза при всеки по-голям дъжд, излиза при вас и всеки влиза. по-голям дъжд. Да. Отгоре се спущат водите, Да. обират се и Значи пак отново да кажем, ако някой доброволец или някой човек с багер или не знам кой реши да се включи в тази инициатива, може да се свърже с нас. Ние ще оставим някакви координати в този видеоматериал. Ако можем да помогнем на жената, вие сте в квартал Бадема ли се водите тук? Да, не съм жилищен район Кенана е Жилищен това. район Кенана, Да. но в... Улицата е Георги Кирков. Да, защото дойдохме от Бадема, съвсем близо е до Бадема. Да, тя свършва улица Да. Бадема и почва. Да, ние ще Ами снимаме има и един самата терен. улица нагоре също е пълна с вода. Видяхме Пълна е. цялата улица. Сега, Няма ли канализация ако можете изходна? Ако Той има можете канал, да... ама явно канала се Ако може- Не, шахти няма ли, в които да влиза тая вода? Не, Защото виждайте, цялата вода... Няма канавки, вие говорите. За това говоря, канавки. Боже Господи, няма канавка, Именно. не е никаква канавка. Ама нищо решено за обратни води, Точно за така. отводни води или за И каквото все е. още сте, доколкото разбрах, не сте с Септични ями септични сме. ями, да. Ето ми е септичната яма. в с Пловдив. септични Тя ями е в пак град Хасково. препълнена. Напълно възможно, съвсем актуално. Да, съвсем актуално. И септичните ями на повечето от нагоре и от Септичната надолу. яма в момента не е яма, тя е Тя в басейн. момента е басейн, защото ето Какво да е? водата е на нейното ниво. Абсолютно, да. И сега, когато това ниво се смъкне, септичната яма, аз трябва да дам 200 лева да я измучат. И след един месец, като завали пак, Пак същото. същото. Аз имам... И в крайна сметка ви е блокирано това 400, нещо. Да. Европенсийка, която с нея живее, ако... Не помага на Всички влучето да видят си какво за се случва в кръгове. Хасково. Значи община Хасково трябва да направи канализация. Тук да направи улица. Община Хасково, мога да ви донеса документа, Така, ако има да, какъв е? скицата, Така? за да видите още при парцелирането, при създаването на този нов квартал, той е нов Така. създаден, Слушаме много внимателно. заради да издигнем, да се променят заплатите на, там, на общинарите. Нов квартал, това е онова. Това кога се е случило? Ами това се е случило преди, може би, не знам, преди 10-15. Донесете документите. Чакаме ви. Това с документите е най-хубаво. Отзаде се вижда зад Да? стена, че и там има вода, че тече надолу, влиза вътре в хората. Да. Това всъщност зад бетонната стеничка на жената Ето, е канал. Ето, тече нататък. Аз канала преди А, го той знаех, горе е че канала има. всъщност. Да, Аха. ето. Той излиза и прелива и стига в... Да, в хората. Всичко това трябва да бъде в тръби по Жилищата. принцип вече в днешно време. Еми, предполагам. Има технологии, има всичко. Там е и улица, доколкото виждам, защото има гаражи. Да, там нататък има. Значи друга под тяхната улица също тече вода. Тя е като канал в момента. Да. Сигурно, когато види някой, ще реагира нашата община. Би трябвало да се свърши бързо работата, не знае. Дай Боже, дай Боже. А вие ни разкажете, докато чакаме документите, на колко медии се обадихте? Не ни казвайте имена. Свърнах на няколко човека, които би трябвало да могат да снимат по някакъв начин, да се види в града, че хората бедстват. Обаче някои казаха, че са болни, някои казаха, че не могат просто да пишат така. Защо? Защото сигурно поста им зависи, не знае. Тук в нашия град някой, когато каже нещо, се счита като жалба и поста не можеш да си намериш работа. Не знам, Да. от лична гледна точка мога да го потвърдя, че когато напишеш някакъв коментар и после някой ти прави забележка, обаче когато напише някой коментар, това означава, че нещо не му харесва и трябва някой да го види, за да го хареса. Да. Изобщо А пък положението тя е много добър доста човек ориенталска. и не мисля, че заслужава
сега тази съдба? Сега Какво говорим? едната вада е заснета от една моя приятелка пак. Чакай сега да видя като как ще гледаме. Това какво? Това вие е сега в момента- вадата. Ето, това е. Това е откъде как трябва, Това как е е било. за да и тая Аха. къща. Това е за да и тая къща. Значи това е канала всъщност, ето го канала, който всъщност прави проблем на къщите. И този канал не е вкаран в тръба до ден днешен и влиза директно в къщите цялата вода. Ето за това говорим, това е в нормално време има ето този канал. жалбата датира. Така, разкажете ми за ето жалба. жалбата датира. Момент, къде съм сложила дата, тази обикновено. Да. Да. 5-6-18 година. 2018 година. Да, с 20 подписа. От ваши съседи. Тук от квартала. Да. И хората, вярвам, вече са Виждаме, че селени. госпожа Мария Вълчева или... Да, аз съм А вие сте, писала да. жалба. Ага, да. И събрах подписи. Хората подписаха и бяха съгласни, че улицата трябва да има канавки, Да. дерето трябва да бъде закрито, Да. защото минава през живущи. Да бъде направена абсолютно адекватна, Да. нормална, европейска, в Европейския съюз сме, Да, в еврозоната, да. улица. Сега, освен това, той ми каза... Така, нека прочетем. Проблема, за който ви молим да ни помогнете, е следният. По улицата ни има направена вода. Това трябва вие да го прочетете. По която вода тече... разкажете го вие. Че много е тъмно, не мога да прочета. А проблема, за който ви молим да ни помогнете е следният. В улицата ни има направена вада. Вада. Да. Да. Да, тъмно е и не се вижда. Изкопана с трактор. Просто вада. Вада. Вада изкопана с То не е трактор, да. нищо оригинално. Така, вървим професионално. напред. Така. По която Вада. вада тече вода за поливане. Тази вада е направена от Хасковското управление на напоителни системи и се води напоително съоръжение. За тази вада на мен общината ми издаде заповед за наказание и ми определи срок 7-дневен. Ако не закупя тръби да ги положа, А вие да ги аз положите. не закупи да ги положа, ще ми бъде разрушен забрана за строеж. Аха. Ще ми съборят къщата. Коя година това се случва? Ами същите години. Аха. 18-19. Когато вие Ама подавате жалба, аз на всички писма. Значи вие подавате жалба. Да. От И съм името виновна. на И съм колко? виновна. На 20 човека видяхме и На повече. 20 човека са. Да, 4 Значи човека. така се случва в община Хасково. Подаваш жалба. 19 човека. Да, подали сте жалба. Да, бе, За да жалба, бе. може общината да си влезе в владение и да направи нещо по въпроса. И И те казват, вие си направете тръбите или ще ви забраним. Задължително трябва да се купя аз тръбите и да намеря как да ги сложа. Как бихте го нарекла това? Не знам. Аз се възмутих от това, че аз се жалвам от несправедливости и в този момент аз съм виновна. Плащате ли данъци всяка година на тази Аз съм община? най-редовно. Сериозно Тази ли? година не съм платила още. Защо? Защото парите малко Въпросът е принципен. С тези пари не трябваше ли да бъде направена вашата улица? Сигурно. Къде отиват? Не знаем. Нито септични ями, защо Какъв имаме... отчет има община Хасково? Това трябва да видим, защото виждаме в момента едно издевателство, доколкото Това си разбирам. направо издевателство. Да. Купувам ето ми нотариалният акт, в който за съседи ми пише еди кой си, еди кой си, еди кой си. Така. Нито една от границите не е упомената, че е напоително съоръжение, че е вада, че е той, че е улица. Значи това са неща, които те не са оформили Те в не документи. са оформени в... Съответно, когато става проблем с съоръжението, което от комунизма явно съществува, нали, от комунизма е. От време оно. От ТКЗС-то. От ТКЗС-то, били? тъй като нямаме документи, община Хасково просто казва, проблема си е ваш, Сега. спасявайте се, така ли? Ето, аз ви давам скица. Но как вие ще поставяте тръби на улицата? Няма ли да е самоуправство това? Не знам. Следващия момент могат да ви го убят. Не знам. Синът беше диабетик от дете. Да. Почина на 48 години. Съпругът ми много по-рано. Аз се грижих за всичко с една пенсия. Сега се И грижа аз за да купя- младо момче, което се щупи кръка Аз на да 8 купя- места и мисля, че... Аз да купя Да. тръби, за да изолирам тая вода. И да не, когато минават строителните работници, да не затлачвали вадата, пречело на поливни системи. А тая вада е разрешена от общината с разрешение. Понеже това е наш терен, писменно го имам това, понеже това е наш терен, ние сме разрешили без документи
да се построи това съоръжение, без документи. Защо? Аз, за да си построя и тая къщичка, съм дала толкова много пари за проектиране, за изследване. Всичко ви е заканено, И всичко ви е с нотариални узаконено. актове и така нататък. Да. Няма абсолютно никакво друго значение. Сега ето, би ви следвало, ако това, тук това дере, не знам кога, ето, Така. ето моята улица, Да. ето моя парцел. Да. И така. Тук има път, който е упоменат. Да. Сега. Къде е вадата, която не се вижда? Ето, тук е вадата. Ето, тук е вадата. Значи тя върви през самите имоти, Да, някога от комунизма, но хората си построили някакви неща през тая вада, някой им е разрешил съответно. сега така изглежда комбинираната скиза за проектиране, която аз съм вадила, когато съм проектирала. Значи община Хасково е взела парите за всички тия документи, одобрила го е. В следващия момент са изчезнали явно, не са били коректни данните от това, което е било. Ама никак не са коректни, защото не можеш ти да ми продаваш на мене парцел, Да. на който съседа ми да е улица, съседа ми да е този парцел, той е упоменат. Тук да е другия парцел, той е Така, упоменат. Улица, тук друг парцел, ето го. Но каква е основната ви идея? Основната ми идея, къде е дерето? Това е въпроса. Къде е дерето в този документ, който е издаден от Да. коя година? Още 2015 година го виждаме. Комбинирана скица когато от купувах и 2015 година. почнах проектирането. Да. Да. Нямаше. Аз закупувах нотариалния документ, не е упоменато за Документите съседите. не пише, че има канал за поливни системи и Да. затова в следващия момент общината казва: спасявайте се сами, Спасявайте вие се, си да. служете тръби, А където ви трябва. Тогава пък как издевателстваха напоителни системи. Идваха, тук има заплашваха. Какво ви казаха? Много, ако знаеш... Сега какво ви казаха? Защо? Ами, той... Кои бях аз вече имена? Не, без Мога да имена. посоча, Какво са но ви казвали? Че аз съм нарушила, съм усъкатила, съборила или там съм развалила тяхно напоително съоръжение. А вие аз- знаехте ли, че имате и сте съборила и унищожила Не, такова? Откъде да знам? Една вада наричали са съоръжение. Ставало въпрос точно Което за го няма тая. в вашата скица. Няма го, ето. То го няма. А вадата е тук отпред под колата. И аз, наистина, приятели ми дадаха тръби, Да. и тернитови тръби, да сложих. А вие сте пак сте сложила тръби, които са на улицата обаче. да. Обаче проблема ви е отзад. Оттам идва вода. Проблема, ама той и отпред идва вода. Да, ние ще снимаме улицата. Сега в момента, докато си говорим, Той и от ще тая- вървят кадри на улицата, която тече като река. Тая напоителна система, като нямаше тръби, тя пък просмуква водата в основите на къщата. Разбира се, разбира се, разбира се. Оградата, вижте как е. Така. Нали, това е нотариалният документ. Значи, разказахме много неща. Дайте ни това, което го казахте, докато колежката снимаше. Това, което получавате от община Хасково. Да. Така. Ами това ми е оригиналът. Няма да го вземаме, само го държа. Добре. Да. Добре. Елате насам, гледайте насам. Да, може да гледате, където може да гледате, да. Какво държа в ръцете си? Кажете ми. Едно писмо съобщение от Да. община Хасково, с което... Коя година? Мисля, 2018 година. да, че значи има образувано производство срещу мен, заплашване, че ще ми се събори строежи. Който те са разрешили Който с те са всички разрешили абсолютни официално, документи. Всичко си е на лице проведено. Да. Но не са издали. Писано от главния архитект, абсолютно Да. всичко. Не са в тези документи, обаче няма никъде канал. И изведнъж Няма. община Хасково, след като направихте подписка, предполагам, се случва всичко. След като направихме Точно така, община Хасково изпраща лично до вас. Така, от дирекция архитектура, градостройство и строителство, инвестиции, ви съобщаваме, че е съставен констативен акт номер 1420-2018 година за строеж еди кой си, чрез затрупване... Незаконен, те Ага, го обявиха чрез незаконен. затрупване на част от действащо съоръжение канал 9. Вие сте го затрупали. Аз съм го затрупала. Ама никъде го няма по документи. Ама няма го. Да. За напояване и отвеждане на дренажни води в жилищния район. Така. С който е образувано административно производство за премахване на строежа. Значи община Хасково издава абсолютно всички документи за разрешително. Платили сте си всички данъци до този ден. До ден днешен. И 2018 община Хасково ви изпраща това предупреждение за премахване на всички имоти, за които тя е разрешила.
тя е взела данъците и не се е погрижила за нищо. И не са верни документите, доколкото виждаме, има от напоителни системи стар канал и нищо не се е случило до този момент. Нищо, новоизжилни системи. И кога ви казаха от община Хасково, прекарайте се тръби самички, вие си платете? Точно тогава. След заплахата, нали? След заплахата. Точно така. Значи община Хасково заплашва, че ще премахне строежа, ако жената сама не си прекара тръби, които община Хасково е взела данъци за това. Как ще го наречете това, уважаеми съграждани? И човека, който ни даде тръбите, той беше един възрастен с колело, минаваше от тук, се оказа приятел на сина ми, Бодна просто беше още жив, 18 година сина ми. Каза: Дамяне, аз имам тръби, ще ти услужа да ги вкараш тук. И човека ги донесе тръбите, донесахме ги тук и ги сложихме. Те са... А вие сте сложили тръбите, които... Да, те са сложени. Значи тези тръби са положени след заплахата на община Хасково. След заплахата на община Хасково. И въпреки това те не помагат, защото реално канала ви е зад имота, който не е отбелязан. Значи община Хасково заплашва, че ще срути имота, ако жената не разположи сама тръби. Тя ги разполага, проблема остава. Какво смятате и вие като съседка и въобще какво очаквате да се случи? Някой трябва да й помогне, не знам кой, аз по телефона. Нека да е законна помощта. Не искам помощ, която да речеме да е с изнудване, да го почувстват, че трябва да се грижат за хората, които живеят на територията на тяхния град, който управлява. Управниците. Да. Може би пък и не са запознати хората и сега... Не са запознати, те изпращат документи. Знаеш колко писма имам още от тях и колко писма имате? Много имам. Колкото пъти съм се жалвала, винаги има отговор. Да? Но действие няма нещо на лице. Ясно. Това е положението тук в уважаеми хасковли. Наистина жената не знае към кой да се обърне, към коя институция, какво трябва да се направи. Просто ние ще поставим нашите телефони в този материал отдолу и очакваме включване дали от доброволци, които искат по някакъв начин да помогнат на жената, дали от община Хасково, която ще каже, ще й даде изявление какво ще направи по темата. Ние чакаме. Това касае и много други още, най-вероятно. Положението е спешно, тъй като... Човека комшита, нали, той каза и у нас е пълно вода. Да, точно. Положението е спешно, тъй като вече е издадено, издадено ви е, казано ви е по телефон от 112, че във всеки един момент могат да ви евакуират. Могат, хората ще се Защо ще ви евакуират при положение, че община Хасково трябва просто да свърши своята работа? Трябва. Най-вече в основата общината не е на мястото си за мене. Неглижира жалбите на хората, не ги интересува. Аз 2 пъти съм направила опит тази година да се запиша за приемен час по кмета. Да. И 2 пъти ми бе отговорено: ами оставете телефон при най-малка възможност, когато има място, нали, в списъка. Между другото, ние ще ви презвъниме. Аз не искам така, искам да ми дадат номер, ден и дата и час, кога му е приемен ден и да имам час за този приемен ден, аз да дойда най-почтено да се чакам и да го видя очи в очи, искам този човек. Да го аз мисля, че кмета на Хасково трябва в очи в очи да дойде тук на този имот. Просто... Така ли е? Така е. Сигурно е така, защото то да звъниш по телефон на някой познат и и да не дойде може да те спасява. Той как ще разбере какъв ви е проблема, ако не дойде на място? Сега от нашия материал дано. Това не е сериозно. Той го подписва при всички отговори. Ето тук има и неговия подпис. Заместник или кмет, или заместник кмет. Обаче на книга не става. Просто не става. Да. Бях отишла с тези всичките документи при него и да му задам директно въпроса: защо аз купувам парцел, на който няма дерета и напоителни вади, напоителни системи, напоително съоръжение? Аз поисках едно от моите писма към него. Значи, нека община Хасково да ми изпрати книжата и номера или всичко, с които е проектирано това напоително съоръжение. Думата съоръжение за мен придобива смисъл. Да. Значи, това е нещо за експлоатиране, нещо да служи на някого и така нататък. И отговора какъв беше? И отговора, ето го отговора, че е разрешено без документи.
защото земята била тяхна. И така, скъпи приятели, положението е критично. Как ще помолим на тези хора? Сега е въпросът да покажем какво общество сме и какво представлява община Хасково. Дали наистина ще вземе адекватни мерки.